Здравейте всички, аз съм Ирето БГ. Да не повярвате хора, чувате ме, оправихме проблема вече. Тук сме на Гената БГ и днеска пак ще играем Build Battle. Нали, Гена? Да. Да. Айде, Да. стартвай. Аз ли? Да, И ти, верно. кой друг? Не знам, брат, аз съм аз. 10 секунди. 4 секунди ще са ни нужни. Така, Санта Клаус, Game Boy, Hype Train, танк, тък. Так, какво Надявам трябва се да е тък. Не знам, тък лайф, сеш. Ще Танк. направиш логото. Добре, как се прави танк? Не знам. Ще нарисувам някаква дебела бабичка в камуфлаж. С уради отгоре. Давай, ла. Представяш си! Как се прави танк, бе, верно? Не знам, аз не мога да Не. се поне. Как ще ни се падне танк, бе? Нямам никаква идея. Аз да не мисля, че имам. Как това ме дразни. Така... Не знам какво да брат. направя, брат. Аз ще направиш това. Точно танк ли да ни изберат? Това е вече... Чекай, има. Нацистко. Хаштаг нацисти, хаштаг. Какво вика? Това е малко нацистко? Аз правя някаква протива. Най-великият танк създаван някога. Колкото да има в архива. Ох, що така? Да, така. Ей, аз съм с тех шерпак. Нищо. Нищо. Няма проблеми. Добре, сега ми трябва някакво зелено. Е това, примерно. Цак, цак. Добре. Така, бива. Бива. Моето е... GG. Моето да не мисля, че е нещо много хубаво. За как да го направя? Така. То па няма да е симетрично. Защо така е? Защо така го направи, бе? Много съм зле. Няма нищо, Кире. За здраве. Тия ми танка, what the fuck? What? Първият танк, който съм правил. Чакай сега. Е, така се едно някакво стреля.
перфектен танк, просто... Уникален танк. Той имаше и нещо отгоре, ама какво беше? Няма време вече. Дай му добавим някакви ефекти. Взривяване. Са. Кире, благодаря ти, че ми напомни. Още 3 да му добавим така. Това е. Не мога, хора, не мога танк. Сори, ама... Това е което мога. Nice tank, бата, супер. The fuck is this? Това е танк. Да. Иба! What? Затова нямаше да се Иба си! Аз му давам Окей. Legendary, брат. За какво е? Иба! Това е Legendary. Това е моя. Бате, това как му е стигнало за толкова време, бе? И това не е зле, да, му, окей. Да, и аз му дам окей. Иба! Това как го направя, бе? Това е изи! Това е супер пул. Оня дед го направи изи ли, бе? What? Супер пул, какво е това, бе? Ай, пул. А, Защото това мяза на нещо, нали, ама. я го намеря това. Бати, гледай го. Моето творение. Какво е това, бе? Pro Killer HD. Не струваш. Пул. Ай, пул. Пул му дай, бе, пул. О, това е добро. Това му дам. Окей. Това му Ай, дам окей. да сме малко хейтърчета. Ох, нещо зацепи. Какво? Какво е това, бе? А, Не да му... Окей. Не Не знам, брат, какво му дам. Това не е Това довършено. какво? Това е... Не, това е пул, това е пул. Това е пул. Това не е довършено. Да. Аз съм на първо място! What? Браво. Браво, Кире, аз съм на пет. What? Това как сме чели, бе? Кой още една игра? Волкено. Хамър! Аре бе, Хамър, знаеш колко? Волкено, бе. Как Волкено е? Хамър е по-изи. Аре, бе, това е една планина и с лава. Толкова ли е трудно? Да! Какво ме е трудното? Ох, аз не си бях взел това. Искам да ти видя планината с лава. Сега да ти видя планината с лава. Аз ако не спечелиш, значи не знам. Не Да знам. съм на първо място ли искаш сега? Да. Джони, откъде живееш, бе? А посмей да не спечелиш. Направо не знам, ще убия. Брат, аз да не съм про на вулканите. Бати, тогава защо е разбра Волкено? Защото ми се стори най-лесно. Да, стори ли се най-лесно? Добре. Щом ти е лесно, сега искам да го построиш. Добре. Ще се опитам. Няма да се опиташ, трябва да го направиш. Защото човек избира, когато знае, че го може. Аз знаех, че мога да направя Хамър. И то много добър. Но не Волкено. Добре. Такъв е живота. Какво такова? Нищо си няма, бе. Дишай. Давай, дишам. Много съм спокоен. Заглушавам се за малко, да знаеш. Не, няма да се съглашаваш. Ще те бия. Той се заглуши.
Може и да не се получи, хора. Не гарантирам, не съм добър на строенето. Даже изобщо. Ще го запълвам това, е. Не. Две минути. Ох. Така. Добре, сега така. Какво друго да му добавя? Не знам какво друго да му добавя. Къде да знам? Това е просто. И почваме. Чак, забравих, че съм на креатив. Ужас. Щупих. Ами, това е пуп. Това е супер пуп. Това е моето. Това е супер пуп. Нищо не мяза. Това е пуп. Не знам. Еми, това е пуп. Това е супер пуп. Това какво трябва да е това, бе? Ако някой знае, да напише в коментарите. Супер пуп. Това е пуп. Това е Legendary. Пуп. Ето, аз ви казвам, той ще го убия. Той ще го убия просто. Аз съм на второ място. Не може да прави вулкани. Гледайте го само. Та пак. Това ще бъде хора. Ох, какво стана, бе? Надявам. Да. Еми, ще се видиме следващия път. Чао!